През лето 1850 десетки села от северо-западна България въстават срещу османската власт. В историята остава като най-масовото въстание, организирано от селски бунтовни движения, а в него участват хиляди хора от Видин, Белоградчик, Клом, Грамада, Старопатица, Раковица и от други населени места. Честването на 174-та годишнина от въстанието против турските поробители започна с заупокойна молитва, отслужена от архиерейския наместник на Кулска духовна околия, отец Илия. Скъпи гости, нека и ние достойно в земния живот да си носим нашия житейски кръст и да подражаваме на тези герои, загинали за свободата на България във всички кътчета на България. И да има мир, благоденствие, здраве и спасение за всички вас. Амин. В село Раковица празникът бе двоен. Деня на детето и 174 години от избухването на въстанието в северо-запада. Изживейте детството си пълноценно, пожела кметът на селото Николай Ненчев. Детството е най-хубавият период от човешкия живот. Пожелавам ви да го изживеете пълноценно, защото от детството остават най-красивите и незабравими спомени и най-добрите приятелства. Ние, възрастните, правим всичко възможно, за да бъде вашето детство безгрижно, цветно и безопасно. Вие сте нашето бъдеще, надежда и вяра във всичко добро и красиво. Честит празник! Николай Ненчев припомни и факти от избухването на въстанието в северо-западна България, както и подготовката за него, която започва през 1849 година. На общо събрание на комитета, състоящо се в Раковашката света обител, е определена окончателната дата за започване на бойните действия. 1 юни, Спасов ден. Без оръжие и военна подготовка, но със свободен дух и план в душите, раковчани вземат най-дейното участие и дават най-много жертви във въстанието в името на свободата и българщината. Днес се прекланяме пред героите си. Те са тези, които прозряха в утрешния ден и чрез себеотрицание в името на своя идеал стигнаха до върховната жертва, където смърт и безсмъртие си подават ръка. С едноминутно мълчание бе почетена паметта на героите, дали живота си за свободна България. В отбелязването на годишнината се включи и патриотичен клуб Динци към Национален съюз Единение, които представиха изложба на старинни оръжия. На днешния ден ние ще представим изложба на старинно оръжие от епохата. Нали, въпреки че във въстанието през лето 1850 оръжие не е имало толкова много, повечето е било с вили, сопи, но и ще подадем почит за загиналите във въстанието 174 години от въстанието. Край Раковишкия манастир Света Троица пред паметника на загиналите бяха поднесени венци и цветя от името на община Макреш, село Раковица, читалище Надежда, признателни граждани. От местното читалище представиха кратка музикална програма.